покажа как да си направите един капан за Dungeon Map, примерно. Почвате да копаете така. Ето. А тук слагате лава. Копавате така. А тук слагате лепкави пистани. Копайте тук. А тук слагате една сигнална плоча. И копайте вече ето така. Слагате червен камък. Така. Слагате тук червенокамени реставратори и го правите колкото искате да на едно на първото ще е много бързо. На второто ще е малко по-слабо и ние ще го направим на второ. Ако искате по-трудно, ето така. А тук слагате блокчета. И ето така се получава, обаче стената плоча е много далече. Затова ще го направим ето така. Даваме още два червенокамени реставратора и червен камък. И започваме вече да закриваме. Първо да пробваме бачка. Ето работи. Почваме да закриваме. Правите си го по-високо, да не може да бъгва, както да минава по-точно отгоре. Ето така. Виждате как става. А за да мини от другата страна, трябва да прибяга. Ето така. И това беше от мен, аз бях Блокшоп и днес ви показвах как да си направите капан за Dungeon Map. До нови срещи!